Казвате по възможност без, очевидно оставяте малка опция при необходимост, предполагам. Абе, вие не ме разбирате. Ние с ДПС няма да преговаряме. Само не дейте на бе, моля ви, че не е възпитано. Добре, уважаема госпожо Цацарова, ще се държа възпитано с вас, но е хубаво в това студио, тъй като понякога има други гости, които ви атакуват невъзпитано, да ви кажа, че когато се опитате да се погледнете понякога отстрани, чисто по отношение на свободата на словото и независимите позиции, е хубаво да се погледнете и да видите, че всъщност понякога приличате на едни определени хора, които може би вътрешно защитавате и може би вътрешно харесвате, може би вътрешно ще ги подкрепите. Понякога имам чувство, че наистина приличате на Кирил Петков отстрани, но е хубаво, когато водим безпристрастна журналистика, да е безпристрастна. Вие много ми приличате на Делян Пеевски отстрани. Защо? Ами просто така го усещам. Как го усещате? Ами по същия начин, по който вие откривате някакви прилики, аз така слушайки ви, чудя се и аз. В какво се чудите? Имате ли факти? На къде? А вие имате ли факти? Ми имам по начина, по който се държите в национален ефир. И аз имам по начина, по който се държите в зала. Не разбирате, не са внушения. Подобни неща внушения. Еми не са внушения, защото ви... Защото, вижте... Господин Балабанов, тук сме седнали да говорим по други теми. Гласуванията в зала са много по-показателни от вашето отношение. Кои са гласуванията в зала? Само през две минахме. Има статистика, която може да бъде видяна. Я ви кажете за Делян Пеевски гласуванията в залата на тия, които всеки ден в това студио защитават от Продължаваме промяната Демократична България, като ви дойдат на гости по начина, по който се държите с такъв като Кирил Петков. Какво означава гласуването на Делян Пеевски с Кирил Петков, подписите по отношение на Конституцията и един по друг, които стоят, начина, по който управляваха една година. Това са фактите по темата. Това са гласуванията, които отвратиха обществото. А има такъв право, че не участвал в тяхната забера. Нямате право да ги коментирате тук. Ние нямаме право да коментираме. Съгласен ли сте, че нямаме право и да питаме? Не бе, вие имате право да питате, но без да вкарвате внушение.